Това е Констанца, петия по големина град в Румъния и най-голямо пристанище на Черно море. Тук вълните разказват история, архитектурата, легенди. Констанца е град на над 2500 години, основан от древните гърци под името Томис. Днес стария град на Констанца съчетава останки от римския период, архитектура от времето на кралство Румъния, джамии, православни храмове и модерни сгради. Една от ключовите атракции е Националният музей по история и археология. Именно тук се съхраняват артефакти от праисторията до средновековието. Констанца е привлекателна туристическа дестинация. През летния сезон тук идват хиляди посетители, привлечени от близките курорти като Мамая и от богатата културна история на града. Констанца не е само туристическа дестинация. Тук се намира най-голямото пристанище на Черно море и едно от най-големите в Европа. В центъра се провеждат фестивали, концерти и изложби, а местните кафенета, ресторанти и нощни клубове създават оживена атмосфера, която привлича млади хора и семейства. Констанца е известен със своята мултикултурност. Тук живеят румънци, турци, татари, арменци и българи. Това се отразява в религиозната карта. Ще видите джамии, православни, католически и арменски църкви, някои на повече от 150 години. Днес Констанца е оживен морски град, който съчетава богатата си история с туристическия дух. Тук зад мен виждате един от символите на града – джамията. Разрешение за нейното построяване дава кралят Карол I. Джамията Махмудия в Констанца е построена през 1910 година. Първоначално е кръстена на румънския крал Карол I, който подкрепя строежа и като символ на мир и сътрудничество между етносите в региона. Днес тя е отворена за посещение от туристи. Ако изкачите всичките 140 стъпала до минарето на джамията Карол I, ще се открие тази невероятна 360 градусова панорамна гледка към целия град. Архитектурата на джамията е в класически османски стил, а вътре се намира един от най-големите ръчно такани килими в света, дар от падишаха, покриващ цялата молитвена зала. Точно до старото пристанище Констанца се намира катедралата Свети Петър и Павел. На външен вид това е една доста семпла сграда, но когато влезеш вътре, виждаш, че е изключително красива църква. Любопитен факт е, че тя издържава бомбардировките по време на Втората световна война и днес е действащ храм. Катедралата е главният православен храм в Констанца и един от символите на града. Тя е проектирана от известния румънски архитект Адриан Саксони и е построена върху мястото на по-стар православен храм. Архитектурата на катедралата е в неовизантийски стил с впечатляващи куполи и богата външна декорация, която се отличава с златисти и червени оттенъци. Интериорът е красиво изрисуван с икони и стенописи, дело на известни румънски художници. Особено впечатляващи са иконите, изобразяващи сцени от живота на апостолите Петър и Павел. Катедралата е и духовен център за местната православна общност и място за важни религиозни церемонии и празници. Време и за класиката в Констанца. Това зад мен е най-известната и най-стемената сграда – казиното. Построено е в началото на 20 век в стил Арт Нуво за най-известните и най-богатите румънци, които са идвали тук да се забавляват, да ядат, да пият, да танцуват и да въртят рулетката. През последните няколко години тя беше затворена за реставрация и днес е отворена отново за своите посетители. Казиното е не само символ на града, но една от най-забележителните постройки на Черноморието. Архитектурата на казиното е дело на прочутия архитект Даниел Ренар. Сградата впечатлява с изящните си извивки, декоративни орнаменти и витражи, които придават изисканост и елегантност. По време на своето златно време, казиното е било място за срещи на елита на Румъния и Европа. Тук са се провеждали бляскави балове, хазартни игри и културни събития. Той е било символ на лукс и стил, оглеждайки се към морето. След Втората световна война, сградата постепенно губи своята слава и е затворена през 90-те години доскоро, когато беше реновирана и отворена за посещение. Днес мястото е популярна туристическа точка, а близката крайморска алея предлага прекрасни гледки към Черно море и модерния градски пейзаж. Днешният ден беше част от едно приключение, организирано от Александра Травел. Хората, които най-добре могат да организират една екскурзия и почивка, за да бъде тя незабравима. Потеглихме рано от сутринта от България, за да пристигнем в Дервенския манастир. Манастирът се намира в село Галица, община Остров и носи името си от старото название на района Дервент, идващо от турската дума за проход. Според преданието, тук е минал свети апостол Андрей, когато е проповядвал в Скития Мала преди близо 2000 години. Дервенския манастир е едно от най-мистичните места покрай границата между България и Румъния. Тук времето е спряло, но пък вярата е жива. Основната църква на манастира е посветена на Света Троица, а комплексът включва още параклиси, жилищни сгради, стопански постройки и просторен двор. Манастирът е известен със своите 4 каменни кръста, за които се вярва, че са се появили сами от земята и имат лечебна сила. Според преданията, кръстовете са се появили на местата, където римски войници са обезглавили 4 християни мъченици. От тези кръстове, според вярващите, блика чудотворна сила. Мнозина идват тук с вяра, болни, страдащи и търсещи.
Свидетелства за изцеление са записани в манастирските книги. Някои дори казват, че са видели светлина около кръстовете през нощта. В близост до манастира се намира и свещен извор Аязмо, където хората черпят вода, която се смята за лечебна. Тя е студена, чиста и носи спокоен вкус, като вярата. От манастира потеглихме посока Констанца, а оттам и към Мамая, най-известният румънски курорт. Мамая е разположен на тясна ивица земя между Черно море и езерото Сиртгьол, само на няколко минути от центъра на Констанца. Вече сме в Мамая, най-известният румънски курорт, и сме се качили на телегондола. Това представлява един кабинков лифт, който се движи над самия курорт. Цената на еднопосочен билет е 35 румънски леи или 14 лева, а двупосочен билет е 28 лева. Пътуването трае около 10 минути. Курортът е дълъг над 8 км и се слави широките си пясъчни плажове, финия златист пясък и плитките води, които го правят подходящ за семейства с деца. Мамая е динамичен и модерен. Тук ще откриете луксозни хотели, клубове, плажни барове, аквапарки и спортни зони. През летния сезон Мамая се превръща в оживено средище на туристи от цяла Румъния и чужбина. Провеждат се фестивали, концерти и събития на открито, а нощен живот е сред най-активните на румънското Черноморие. В късен следобед се отправихме 130 км на север, за да стигнем до тук, Тулча, където утре ще се впуснем в един круиз по делтата на Дунав.